Здравейте! Днешното видео ще е за хейтерите, както сте разбрали отдолу под заглавието. Аз съм на паритето, защото има повече светлина. Нека да започваме. Аха, това където имам. Пак са затворени коси и сутринка. Бам! Както казах, аз не съм точно човека, който прави това видео, защото аз отвършвам на хейтера. Трябва да ги игнорираме и да не падаме на тяхното ниво по-надолу. Тъй като съм срещал доста хейтери и то или просто на приятелите ми или някой да съм виждал, да съм чувала. Например за зубарите. Значи, какво ще кажеш? Зубара да, някой ми пише. И иска да преуспее в живота и затова учи като луд, само да преуспее в живота и да има добра кариера или там каквото иска да направи. А ти, който си хейтера, който го обиждаш, ще работиш за 2 лева, 2 евро на обществените туалетни. Значи, да, може да са всякакви, може да са умни по зубарите. В смисъл, те са доста умни и просто те искат да преуспеят в живота и да имат добра кариера, както казах. Хейтерите. Има хора, които не ме харесват и има хора, които аз не харесвам. В смисъл като как да кажа, като държание или нещо такова. Моето държание е доста откачено, всички го знаят от приятелите ми и те знаят, че аз отвръщам на хейтера и го приемам навътре и те са ми казвали много често да игнорирам човека, но когато се игнорира, става даже по-добре, защото ще хейтва 3-4 пъти и след това ще му омръзне, защото ти нищо няма да кажеш и да. За кифлите. Кифлите най-много хейтват. Направо... Добре, една кифла с доста силикон, 3 пласта по-нагоре или 4. Да ми се прави на кифла, да се слага устните на Анджелина Джоли и да се елиминира. Добре, всичко го правим, но не по техния начин. Те доста хейтват хората, а всъщност трябва тях да се хейтва, защото те са доста тъпи и те обиждат доста зубърки. В смисъл зубърки, аз не съм и обиждаш доста хора по най-жестокия начин, обаче те ги игнорират и така е по-добре. Обиждат хората, понеже имат очила и носят чини и това е защото са умни, но това не е нещо, което в смисъл те да се срамуват. Те го правят, за да после там да станат красиви. Например, и на мен ще ми сложат чини и аз ще трябва да нося очила, защото от това ще умрем. Очите ми ще умрат по-точно на теб. И да, както казвах, те обиждат по доста жесток начин хората, по облеклото, по дрехите, по дънките. Да, по обувките, по абсолютно всяко нещо или например да се направи нещо в училище, което за тях е the fuck, какво правиш? Това е нещо си там и почва да го обиждат и да го направи предът малко натам. И да, това не е много добро и после на тях ще им се върне. Мен сме възпитавали
по-точно, баба ми, ме е възпитала, защото когато ти направиш нещо на този човек или му се смееш или каквото и да е, на теб ти се връща и аз съм правила доста такива неща и съм хейтвала и ми се връщало и то доста жестоко. Все пак не е хубаво да се хейтва и то по облекло или да си умен или нещо такова. Да се хейтвам, може да се хейтват пияниците, пушачите и още ми пишат. И да, дано да ви хареса клипа, абонирайте се сега на ми. И ако не съм знаела какво да кажа или съм пропуснала нещо, ще ми отдолу под коментарите, за да знам. И бай!